Намираме се в Националния етнографски музей, където доктор Иглика Мишкова, директор на музея, ни така се съгласи да проведем едно интервю, за което благодарности големи. Ще си говорим за дигитализация на културно наследство, интегриране на виртуална реалност в музейна среда, нещо, което е много популярно и музеите го интегрират доста. Мисля, че разговорът за това как представяме културното наследство би бил полезен за много институции, било хубаво повече музеи да се включат в него. Искаме се да започнем нашия разговор с една хубава новина. Буквално в края на март вашия музей анонсира на сайта си, че предлага на своите посетители вече дигитално приключение чрез платформата Treasure App. Може ли да ни разкажете малко за самата тази платформа, за тази инициатива? Първо, това, което се организира благодарение на приложението Treasure App, всъщност това е по-скоро игра, която е предназначена специално за ученици, да могат да откриват знанията за различни обекти вътре в музея и да бъдат стимулирани, разбира се, на финала с една награда, да правят свои собствени проучвания в експозициите, общувайки с тези обекти, които са представени в двете временни изложби, които в момента могат да бъдат видяни. Сега нещото, което беше любопитно около тази игра и подбора на обектите за мен самата е това, че погледа на хората, които разработват приложението, беше доста различен от нашия собствен, защото ние първоначално бяхме подбрали предмети, които в последствие за тях се оказаха не толкова важни, не толкова любопитни. Така че за нас беше изключително любопитно това, че те успяха да придадат едно ново значение на това, което виждат и да подберат дори коренно различни обекти, на които като че до момента ние не сме отдавали толкова голямо значение. Тъй, че това е за приложението. В момента се водят различни тестови проучвания, основно с ученически групи и се надявам, разбира се, да продължи включването на нови обекти, както и развиването в следващите експозиции на музея. Захващам се за това, което казахте последно. Обмисляте ли възможността за интегриране на други подобни проекти, които са свързани с дигитализация и виртуална реалност в работата на етнографския музей? Принципно се интересувам от нещо подобно, но ми се иска, че първо трябва да бъде изключително добре обмислено какво точно трябва да бъде показано. Второ, да бъде достатъчно професионално изработено, защото в настоящия момент в преобладаващата част от българските музеи те посрещат едни неща, които са прекалено универсализирани и които са тотално унифицирани, буквално навсякъде. Винаги имаме една жена, която ни посреща с народна носия и ни разказва нещо, което би могло да бъде видяно и с достатъчно други средства. В последните години буквално виртуалната реалност се опита да влезе в музеите, но точно по един така, как да кажа, леко изпълнен, недостатъчно качествен начин. И за мен това е проблем. Плюс това в преобладаващата си част виртуалната реалност се насочва към по-малките потребители. Ние би следвало да отчитаме и всички последни изследвания, които до голяма степен изключват използването от деца на по-малка възраст на подобни очила, които да могат да влизат съответно в тази виртуална реалност. Тъй, че би следвало много внимателно да се обмисли цялата тази политика. Що се касае до дигитализацията, там ситуацията е наистина странна. От една страна, според Закона за културното наследство, Министерство на културата следваше да подсигури софтуер, който да може да бъде ползван от музеите. В рамките, може би на 10, а и може би и повече години, Министерството плаща 2 поредни пъти на различни фирми, които да изработят софтуер.
което за мен лично е малко странна стъпка, по простата причина, че музеите в цяла Европа ползват една система, която има своите плюсове и своите минуси, но де-факто след като е приета от 96% поне от европейските музеи, това означава, че вероятно тя се справя достатъчно добре. При нас има заснети обекти, но това не е същинската дигитализация. Това, че са заснети съответно с дигитални фотоапарати, абсолютно нищо не означава. В един предходен момент започнахме да правим една дигитална карта, която бе изработена по проекта Наследство БГ. Но бих подчертала, че този тип картографиране, мисля, че вече е отишъл в миналото. Онова, което са работили, примерно етнографите тук 30-те години, когато Вакарелски прави своята първа карта с народните носи, с един художник. Това, което прави по-късно Евгения Лепавчева с картите и опитите, всичко това да бъде наместено в различни региони на страната. Мисля, че вече един подминал етап от етнографията, защото подобен тип картографиране би поставила прекалено амбициозна задача пред една институция. Тя би следвало да може да попълни буквално всяко населено място. Такава е била идеята на основателите на музея. Самият Димитър Маринов непрекъснато разказва как трябва да се обиколи абсолютно всяко селище, всяка колиба, всяка паланка и да се съберат нещата от тях. Реално обаче това не се случва и няма как да се случи. А и скоро ми попадна и едно подобно изследване, което е правено, мисля, че някъде към края на 60-те години беше в Смитсониан един антрополог. Ако започнем да броим това, което бил характеризирало до известна степен културата на една страна и това, което да оформи основния музеен фонд, примерно на съответната музейна институция, той определя някъде като цифрово изражение около 1000, защото казва, че тогава хората биха могли да попълнят качествено информацията. Защото за да пуснем една дигитална база данни в пространството, би следвало да се появи и малко повече информация относно самите предмети, относно тематичната им принадлежност, а не само материал, от който са изработени, да бъдат разказани някакви лични истории. Тъй, че при нас дигитализацията е, бих казала, по-скоро на нулево равнище. Това, че има заснети дигитални обекти, абсолютно нищо не значи. Те не фигурират никъде в пространството. Дори тази етнографска карта, която бе изработена от екип на музеи, от архива, където има и фотографии заедно с обектите, има сканирани фотографии, има дигитални видеа или съответно аудиозаписи от различни теренни изследвания. Дори тази карта остава да се ползва само и единствено в залите на музея. Тя няма своя живот в интернет пространството, което за мен самата е жалко, защото голяма част от работещите в музеите, от работещите в различни научни и културни институти смятат, че ако това, което се съхранява в музейните колекции, стане прекомерно достъпно в мрежата, едва ли не никой няма да влезе обратно в музея. Но това не е така. Защото достъпът до информация те тласка до желанието да търсиш още и още и да можеш да проявиш любопитство. А и другото нещо, което обикновено всички пропускате, е, че когато човек дойде в музея, вижда предмети, които са подредени по някаква идея. Докато ако поставим в мрежата, примерно, може да бъдат съдове за хранене, съдове за различен ритуал или неща, които са свързани с ритуална обредност,
това да бъде общия показател, който да ги обединява в интернет пространството, докато вече в музея вещите придобиват възможността да говорят благодарение на идеята на изследователя и на куратора. Да. Точно така. Ти отворихте много голяма тема за дигитализацията. Какво разбираме ние под дигитализация? Дали заснемането на един обект е дигитализация или се има нещо предвид? Със сигурност по това може да се изпишат томове, да се направят големи конференции, но да ви върна към търсенето на ефективно взаимодействие с посетителите. Как вие го осъществявате? Как осъществявате това взаимодействие, особено с по-младата генерация, която не иска просто да види едни затворени витрини с набутани артефакти, експонати вътре, а иска наистина този разказ, за който вие споменахте? Ами с по-младата генерация много лесно се контактува, се оказа. Страха от комуникация с тях е абсолютно напразен. Подготвяйки специални образователни програми, изключително лесно може да се работи с всички възрастови групи. Разбира се, тези, които са вече в последните класове, малко трудно влизат в музея, държа да си призная това, за разлика от началните класове, може би учениците до около 8-9 клас, които са буквално постоянна публика на музея, вземат участие в всичките образователни програми, които тъкат по коренно различен начин. Те първо се отличават по това, че учениците пристигат тук в музея, а средата е коренно различна от това, което имат в класната стая, защото тук никой не се бои от каквато и да била грешка и наказание. Всеки може да прояви въображение, да анализира нещата, дават им се възможности дори да пипнат определени предмети, които в противен случай биха били скрити зад стъклото на една витрина. Искам се сега към края вече да ви върна отново на отговор на първи въпрос. Като че ли останах, че така с впечатлението от вашия отговор, че все пак за виртуална реалност особено имате едно на ум, точно с използването. Как да виждате бъдещето на музеите в България в контекста на именно това интегриране на виртуална реалност в музейна среда? Напоследък чувате доста музеи кандидатства с проекти за виртуална реалност, за 3D очила и така нататък. Всички са луди, да го кажем, в тази мода. Това ли е бъдещето на музеите и къде трябва да се намери така нужния баланс? Ключът е точно това баланса. Технологията не би могла да предизвика чак... Знаете ли, мисля, че по-скоро отмина времето на този тип технология, която привличаше безумно хората в музея. До известна степен, като че хората просто търсят самите те да извършат някаква интеракция с предметите, с нещата, които виждат в музея. Дори се опитахме да правим един тест. Имаме с виртуална реалност и очила разходка в предходните експозиции на музея от предишните сгради. Не бих казала, че като изпълнение нещо, което би следвало да бъде образцово, но самите снимки, които се виждат, са достатъчно атрактивни, и хората могат да се разходят в различни части на града, което като че предизвиква интереса на публиката, защото разпознават емблематични градски места, които тогава са били коренно различни, когато е бил създаден музея. Тествахме възприемането на ученици на точно тази виртуална реалност и възможността да работят с някакви по-определени средства от сорта на буквално едни дървени рамки, в които са поставени текстове, които разказват историята на музея. И се оказва, че всъщност там, където има любопитно разказана история, която е написана, беше по-привлекателно за тях, което беше коренна изненада за мен самата. Вероятно, ключовото във всичко това е и перото, с което се разказва, защото не е достатъчно ти само и единствено да правиш някакво движение. Все пак вниманието на човек е ограничено и това не е TikTok, това не е
този тип медия, която не те кара да се вглъбяваш. Тук би следвало да има и възможността за виртуална реалност и да има различни други допълващи медии. Тоест, ключовото е в експлоатирането на най-доброто от всяка една медия, за да може да се постигне качествен резултат. В противен случай много лесно бихме могли да влезем в нещо леко фалшиво и така да се позагуби дори и доверието на публиката. Доверие, което трудно се воюва. Експертите имат нужда, особено от обществото. Нека да завършим с това приложение Прежарап отново. Ако, да кажем, едно семейство с деца ни гледа в момента и се впечатли от това приложение, свободно ли ако дойде в етнографския музей да го използва, или трябва предварителна заявка, може ли на всяко едно мобилно устройство да се инсталира? Може да се инсталира на всяко едно мобилно устройство, така че след това вече всеки да започне играта, да обикаля в експозициите и да може да намира отговорите на въпросите, които са поставени вътре и до известна степен да се постави в ситуация, при която е търсач на съкровища и търсач на истории. А в днешно време това е най-интересното за публиката. Особено в етнографските музеи, защото тук няма, липсва патетиката на всеки един исторически музей, който е концентриран около някакъв исторически разказ, около някаква личност. Докато тук нещата, които се презентират, са свързани по-скоро с ежедневния, с празничния живот, с това, което оформя микро и макрокосмоса ни на всеки човек и може би това, че е малко по-човешко, кара хората и да проявяват един малко по-различен поглед. Дано да запазят хората този поглед и този интерес към етнографския музей. Пожелавам ви го искрено и ви благодаря за това интервю. Това беше от Националния етнографски музей.